Аз съм Йоана Димитрова, студент съм в Нов български и участвах в стажа в Севлиево с двете творби. Целият процес беше много освободителен от към рисунката специално, защото първите 2 дена аз работех върху една работа и постоянно се притеснявах, примерно нещо да не сгреша, нещо да не объркам в рисунката ми и затова малко се забавих, така да го кажа. И след време, като си погледнах работата, имаше просто една малка рисунка с едни плъхове и се усетих, че като цяло това е много малка част от цялата работа и след това реших да издълбая една котка от другата страна. И след това дълбаене някак си ми прищракна да завърша цялата творба в един много по-свободен начин. Целият стаж просто те освобождава един вид. Да не се, смисъл, нещо, ако не се получи, няма проблеми. И те кара, нали, те потиква да се освободиш с рисунката, да ти се успокоят ръцете и като цяло да направиш нещо, с което се гордееш в крайна сметка.